се подигравате, докато играя баскетбол. Сиги, не всички се научават от първия път, в който играят. Нали, приятели? Да! Дори ти, Спартакус. Дори и аз. Хайде, ние ще ти помогнем. Наистина? Сиги, готов ли си за забавление? Да, готов съм. Да го направим! Ставай и действай с кураж. Само пробвай, ще тренираме стрелба. Пробвай, пробвай се пак. И не след дълго идва резултата. Хайде пак. Пореден кош. Още дай, можеш го знай. И май кураж, можеш го знай. И чуй, светът е пред теб. Не дей да спираш, победата не е късмет. Тренирай само ти. Ще си велик, велик, вярвай си. Хайде пак. Пореден кош. Още дай. Май кураж, можеш го знай. Хайде пак, давай до край. Още дай, можеш го знай. Пореден кош, ти си звезда. И май кураж, можеш знай. Можеш знай. Добра работа, Зиги! Ако вярваш в себе си, тогава всичко е възможно. Това е вярно. Давайте му кураж! Благодаря, Спартакус! Ха-ха! Ще ми бъде много лесно да го победя.